Моя, личния. Ами значи обратна връзка. За 10 дни усетих долу нагоре. Всъщност всяка една моя травма в този живот, как се отпуска по-малките и по-старите за много малко време, но аз лично имам много тежка коремна операция с сериозен бебе. И благодарение на нея просто започна тялото да се сгъва, тъй като тази линия алба, която е, когато се нарани, започва да притегля брадичка, всичко надолу. Мога да кажа, че усетих в един момент как вътре все едно юмрук се завъртя наляво, надясно и за кратък период от време всичко изчезна. Оттам нататък мога да кажа, че изглеждам като стойка много по-добре и тъй като съм остеопат, хората ми вярват. Доверяват ми се и за Мой опит с телките на Виеда е, че носейки ги вкъщи по няколко часа всяка вечер на босо и кокочето на крака ми изчезна. Първо се скри при големия пръст и на третата, четвъртата седмица вече започна да изчезва и това кокълче, което е при малкия пръст, пръстите се поподредиха и не са такива, каквито бяха в началото и каквито ще ги видите на първата снимка.